И здравейте хора, аз съм Тошко Стреберев и днес ще снимаме едно видео. Само изчакайте малко, така, да, ето ме, малко да се отлича, ето ме, така, да. Сега, знаете, ето това, правим така и така, така, с камера. Сега, винаги това се го използвайте, ето виждате. И има тук камерката, с ключа да го правите. Така, влизате, натискате него, ето. Ей това, лице за камера. Ако го изключа, се махам. Когато го включа, се появявам. Така че това е най-хубавото нещо. И може много други неща. Така, сега да почваме клипа. Да, сега гледах, ще ви преместа, ето, и той снима със същото, ето, и той снима със същото, да сме двамата близнаци. Малко така ще ме гледате, чакайте малко. Да. Ето, виждате, натиска го, ето. Ето. Забыл включить эту. Самое главное. Той говори на някакъв език, аз не го разбирам, че е тук. Да, гледаме Титаник както тук. Малко части няма. Сколько людей работала она? Ау, ей, пич. Сложил сумку. Иначе специална спънка за камерата, по-скоро за телефона. Ето. Защото малко видяхте тук на леглото ми. И той е кораба. Айсберг. Да го намалява. Аз го... Увидели этот ледник. Аз се чудя в танката, но може да има някакво огънче, те където са ги затворени. Така ми се струва на мен, защото това няма как да... Ну не смогли они его обойти, конечно. Толкова голям кораб да потъне. Вау! Хотя по сути они должны были, наверное, остановиться, мне так кажется. Ама и всички, не всички части не са. А пък вика, че този кораб е непробиваем. Той не се потъна. Виждате ли преницата на потъна? Гледайте, той бързо. Пич, искам малко само да смалиш камерата, като моята бе. Стоп, вижте. Кошка и сега. Аз мога да си направя. Толкова малко, ако искам камерата. Водой все уже заливает. Да, това е специалната камерка и една комикичка. Това не е виждате устата. И се вижда, да не може. Пич, кой е дръжал? Страшная трагедия, конечно. Да, страшна трагедия, нали? Как можете да говорите? Труба упала. А, пич. Фак. Рип. Да, защото е често него. Още има така и
и сега се чупи вече. Сейчас он разломается на две части. Да, на две части. На две части? Върху хората. Пак надо да видим. Как потъва? Най-хубавия кораб на света потъна. Пък е Да. неразрушен. Жалко людей, конечно. Жалко людей, конечно, но как? Ну почему? Почему это ледник? Ну понимаю, ледник. Ну надо же было остановиться. Ну ладно, с вами Никита. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи и пока. Ти си руселец. Аз съм българен. Ой! Да гледам малко Вената ли идва. Вена, ти си, нали? Вярваме, че всеки от нас носи в себе си част от детското любопитство и желание непрекъснато да открива култури, вкусове, аромати и звуци. Нашата цел е да помогнем на всеки да събуди тази страст в себе си и да превърне пътуването си в истинско удоволствие. Го на Вената, бе! Вижте, той използва същото, само че неговото е невидимо. С телефона се свързва, с това и да се спре невидимо. Тем да ставам мъж. Да не спреш видеото, ей. Окей, работи се. Ако искаш да му кажеш, че не може да го спра. Окей. Сега малко така. Не! Фак, не може. Гати камерата. Той е Вената хакер! Пич, искам като тебе. Бъгна ми, фак. Запиши се, моля те, и се качи после. Айде бе, брат, айде бе, брат. Чакай, това ли ме питаш, бе? Чакай, това ли... Ей, Спадури! Красавице, какво правиш? Не трябваш да го казваш, не трябваш. Не знам, моля те, Васе, не, няма да го казваш това. Не се казва Не го Васе. вкарваш. Не. Везът. Искам да ти го вкарам. Леле. Това е в клипа, брат, те убивам и... Влог, махам се, няма да ме чуе повече. Няма да посмееш. Аре бе, само той. Това е Ако ще направиш всичко за вюари, няма да стане. Аре бе! Не. Аре! Ще дам 5 кинта в PayPal. Да, за толкова ли съм, бе? Не. Това е едно изречение, ти колко искаш, бе? Еми, поне 100. То на пътя. Ти го искаха банка, бе. Какво беше това, бе? Ти пиво ли си, бе? Малко, наполовина. Знаеш ли защо ще го кача? За гледане, защо? Не, Ще го напишеш сигурно. защото днеска ме тролваше през цялото шибано време. А крадеца? И той ме тролваше. Ама и двамата. Как не те е трудно? Не, и казвах и той. И двамата ме тролвахте. Аз се обърках газ и спирачка без да искам. Ти не си от хората, които ще тролват други заради това, че са ги тролили в игра. Показват, не разбраха, макар. Няма да го качваш. Откъде да те знам? Ще измислиш начин. Паралакс. Къде е паралакс? Не знам къде е паралакса, няма паралакс. Тук. Аз. Къде си? Да. Давиде, къде си? Yes! Аз съм първия, аз май съм педото. Аз май съм педото. Какво казах? Аз май съм педо. Искаш ли да ти казвам кога перото идва? Да, казвай ми. Чакай, още го няма. Идва.
бягай оттам, бягай, идва. Така. Стес, ако искаш долу, и аз ще ти казвам кога ще дойде долу. Не, аз сега ще се върна на тука. Ако той се върне, Ще му го такова. Няма, ще скочим, никой не е толкова аутистичен, че да се върне. Ставаме лошо. аз го правя. Добре, чакай, ще се върна да следа. Идва пак. Да знаеш, някой му казва сигурно. Пак идва, бягай. Ето го, аз го видях. Идва за теб, бягай. Човек. Върни си. Пръсна! Споко, падна. Аз ще ти кажа кога идва. Сега как ще ми дойде, няма да сте го видяли, леле? Пази се! Абе, ти го каза, брат, две чикате пред мене. Ама чак сега ми се появи. Човек, сега ми се появи, ще видиш на клипа. Виж, ние сме две стичита и сме като мравки. Чакай, застани под робота ми или какво да О, пази се! Аз не съм. Крадец, погледни долу в десния ъгъл. Той къде е крадеца? Сега си купя най-газарския скин. Той си избрах. Чакай да видя. О, Пинки розовата пантера. Да не ти ги бях давал. Крадец е долу! Помощ. Здравей, крадец! Ела да ти подам нещо. О, какво ли е това нещо? Тайна. Педото! Добре, прескочих хора. Не, О, прескочи, ама ми. всички други фейлнаха. Добре, аз... И аз да се клетка. чудя. Къде са отишли? Пак, О, целият му клип съм момиченце. на кино. Ела насам. Човек, аз О, съм снимал. Тук Окей. колко много хора има само. Почвай. Тази беше АФК. Отивам за другите. Нали знаете, че няма да се измъкнете по-бързам от вас? Чувам някой да ходи до мен, това да не е въсето. О, един го изненадах. Я да видим насам. Пинки! С Богом! Минах като товарен влак през теб, човек. Опа! Крадец, не ми казваш, Този няма да умря. кажеш. Васе, той е в... Слизаме надолу. Така. Елате тук. Не! Има 8 живи. Това не ми харесва. Аз не мога да Искам да умрете. Всички. До един. Така. Добре, Ето тихо сега малко, вече- Ще слушам за стъпки. Това момиче си прави ебавки с мен, обаче се греши. Тук тези са скочили. Бързо натам. Ох, няма да успя да ги хвана обаче. Този си бъркаше в носа и умря. Стичи, здравей, мъртъв си. Мен ме няма никъде. О, мага, видяхте! Видял си ме? Бягай! Той е бил тук. Как си знаех. Къде си монстър е? Тихо, Я да видим дали има някой. тихо, че май му се измъкнах. Няма да казваш нищо. Чай да намеря по-лесно. Чай, ще кажа дали идва. Идва, бегай! Този път не ти се получи. Гад такава. Бата, спамех да се помислиш, че скачам някакви джъмпове някъде. То си няма да си измъкне. Съжалявам. Плътно зад теб съм. Ще скочиш ли? Първо да Така, съм айде. кажа. Как умря прекрасно. Къде са другите? Имам 50 секунди. Така, ето ги. Сега докато падат. Те се разпръснаха. Гадини такива. 20 секунди да убия роботизираното Тази няма да я момиче. хванеш. Тази Не. няма да я хванеш. Ще я хвана. За 20 секунди може да... Бегай като вихара. Няма да успееш, момиче. Няма. Ела тука, бе. Стига. Хора, почти Стига. целият клип не стана Четири. без говорене. Ще се измъкне, няма някой. Yes! Убих я! Yes! Мале, как се разчекна тая? Айде да го посрещам и да го прескочим. И Аз не тримата. мога да скачам. Той се завъртя. Тръгна към нас. Бегай! Скрих се във ъгъла. Опа! Прескочи го. То са мен ми иска. Монстър за тебе, бягай! Брат, изпусна се! Бягай, Пинки! Той идва! Стрелата гони, не, стрелата гони. Педото гони едно рогато приятелче. Бягай! Как го прецака само. Това е трупа на монстъра. Ритни го. Така. Не! Виж го. Гаврас труп.
Като изнасиляне. Не като, а е. Аз Моля те, аз. никога не съм бил педо. Не, Аз съм педо. Крадеца! О! къде си? Ето го! Не! Айде, О, браво бе, педо! си ти, мале, стига подскачаш, ще лошо ми стана. Ето го! Добре, този Ела, път ела, се качи. Идва за нас, идва за нас. Елате, мили мои. Идваме. Кой са кри тука? Ела. Не! Ела. Не! Yes! Как ме настигна, бе, гад? Аз тук си намерих две момичета. Опа! Ето го! Идва за теб! Ела. Педото е тук! Къде е педото? Добре, Къде? аз тък му дойдох. Педото е... Отидахме на джъмпа, брат, и аз се запих в него точно като се спална, защото не го видях. Човек, така не се виждам. Пето, Сема. писна ми да те чакам, аз тръгвам да те търся. Така. Ей, той е тук, той е па много малък. Всъщност така мога... Чакайте! Искам и така да видя дали ще ме види. Привлечете го насам. Педо. Ето го! Така, чакайте да видя дали ще ме види. Стойте, разкарайте се. Отказа се! Човек, отказа се! Добре, това беше много добро. Ще знам. Не дей. За малко. За малко да ме прецакаш. Не! Рън! Газ до Къде, дупка! Педро? Не! Чакай! Добре, хора. Бързо! Някакъв прожектор. Добре. Не! Хело. Това се... Кажи се! Тък да си сменях скина. Прецаках крадеца! Чакай, че... Човек, това беше много напечено. Аз съм в корема на крадеца, обаче той ако падне отгоре ще ме... Кам. Хора, още колко минути по-добре. Ако ви хареса това видео, може да преснете лайк бутона, да се абонирате и се шегувам, докато не свършите целия клип. Няма никъде да Гази. го Добре, правя предизвикателство да не се мърдам до края на играта и някой ми даде 1000 точки и благодаря ти мен, лов за теб. Ето го! Мина. За намаляване на... Пак мина от тук! Не, върна се! Ей, третия път ме видя вече. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите едно коментарче и да се абонирате за... Той ще каже... Благодаря ти мен, лов за теб. Ето го! Мина. За намаляване на... Пак мина от тук! Не, върна се! Ей, третия път ме видя вече. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да не сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай! без моите мрежи. Така че, бай-бай. Чао. Дошко се.